Здравейте, готини хора! Няколко дни преди великденските празници е време да потърся великденски подаръци, но къде всъщност да ги търся, освен в Viva.com? Супер много неща ще бъдат намалени, но това може би някак си го предусещахте. Главни герои в днешното видео всъщност ще бъдат цели 3 телефона, 2 часовника и един страхотен таблет. Това са продуктите, които съм избрал и искам да представя специално за вас, защото смятам, че са наистина едни от най-готините, които можете да откриете в великденските промоции. Специално за вас реших да дойда в един от техните магазини, именно за да мога да разгледам всичко, да тествам и да избера 6 продукта от техните великденски оферти, които наистина според мен си заслужават. Започваме ударно или по-скоро феноменално с Samsung S25 Ultra. И сега може би ще кажете, Зенче, ти защо ни препоръчваш S25 Ultra като великденски подарък? Според мен е перфектен подарък, независимо дали имате празник или не, а сега той наистина е на оферта, когато погледнем великденските оферти на Viva.com. Но причината да го избера всъщност не е само атрактивната цена, но и факта, че успява да комбинира в себе си всички качества на един наистина много добър флагман. Страхотен процесор, който ни позволява да геймим и да мултитаскваме на него без никакви проблеми. Вече имаме и подобрена широкоъгълна камера и вече достатъчно добри други такива, които да ни позволят да улавяме любимите ни моменти без никакво напрежение. А за капак имаме най-добрият дисплей на пазара, по-добра батерия от S24 Ultra и разбира се стандартната писалка. Вече в един доста рафиниран дизайн, който аз лично харесвам изключително много. Тъй, че S25 Ultra е първият продукт, който лично според мен е топ оферта, която със сигурност трябва да разгледате. А сега нека да видим и вторият продукт, който всъщност ще обърне малко повече внимание и на другите фенове, а именно тези, които харесват отхапаната ябълка. iPhone 16e. И това определено не е телефон, който замества SE серията, нито пък е 16e. Имаме си A18 чип, който ни позволява мултитаскинг и гейминг едновременно, без това по никакъв начин да ни затруднява. Единственият може би минус е факта, че знаеме при Apple 120 Hz опресняване на екрана не е нещо, което може да срещнем при техните нефлагман телефони. Имаме всичко, което може да очакваме от високият клас на Apple, но в един доста по-компактен пакет и на една доста по-адекватна цена. Другото интересно нещо, което може да наистина да се насладим тук, е изцяло новият C1 модем, който Apple имплементират само и единствено към момента в този телефон, а именно 16e. Какво означава това? Най-вероятно доста по-добра връзка с клетките на мобилните оператори, а в случая наистина нещата стават много интересни и тепърва ни предстои да разберем дали наистина ще се чуваме по-добре и дали наистина ще имаме по-добро покритие. За третия продукт, признавам си, съм доста пристрастен, тъй като съм фен на Nokia още от моментите, в които техните телефони бяха с Windows. Но ето, че това вече е в историята, но HMD продължава тази традиция и правят телефоните все така красиви и готини. И тук имаме чист Android, който работи страхотно благодарение на Snapdragon 7S Gen 2. Не е най-новият и най-мощният процесор, но определено ще ни даде възможност да играем и мултитаскваме на телефона, без да изпитваме особено големи проблеми. Имаме и страхотни камери, но особеното при този телефон, освен че изглежда страхотно, е и неговата цена, както и възможността да можем да си го поправяме. Смарт телефон през 2025, който ни позволява сами да ремонтираме неща по него. Тоест ние спокойно можем да сменим неговата батерия, неговия дисплей и още куп други готини неща, които може да разберем заедно, ако ми напишете в коментари, че искате да направим пълно ревю на HMD продукт. Но този попада в моите 6 продукта от великденските оферти на Viva.com поради простата причина, че изглежда наистина невероятно и струва много прилични парички. А сега продължаваме напред. Следващият продукт, който искам да ви представя, е такъв, който бих разгледал специално в отделно ревю, а именно Huawei Watch Ultimate, часовникът или по-скоро смарт часовникът, за който всички ми говорят, тъй като бил супер здрав, супер готин и наистина невероятен, когато става въпрос за възможности, здравина и качества. И нещата май наистина са такива, тъй като определено часовникът е доста впечатляващ на външен вид. Той ни предлага стил, но и издръжливост, която не е за подценяване. Офлайн карти, водоустойчивост, циферблат от сапфирен кристал, бутони от титаниева сплав и разбира се керамичен гръб. Батерията му издържа до 8 дни, а заговорим ли за сензори, то тук дори аз оставам безмълвен. Перфектният часовник, ако искате да пробвате какво означава да имате страхотен смарт такъв, независимо
независимо дали сте на iOS или пък на Android. А сега продължаваме напред с следващият топ продукт от великденските оферти на Viva.com, които всъщност аз си избирам. Viva.com Kids Watch е не просто смарт часовник за вашето дете, а възможност винаги да можете да го чуете и видите. С до 100 часа живот на батерията и възможност за точно проследяване, това е страхотен подарък както за детето, така и за нас, родителите. Нямаше как да пропусна този феноменален таблет, който отново е от Samsung и е S10 Ultra. Благодарение на размера си, а и на дебелината си определено привлече моето внимание и като човек, който ползва всеки ден таблет, няма как да не ви го препоръчам. Възможността да работим на него вече прави подобен тип устройство наистина много полезно в ежедневието. Тъй, че ако наистина се чудите дали да си вземете нещо, което може да пъхнете буквално във всяка чанта или просто в някакъв джоб и да го разнасяте навсякъде и да вършите вашата работа или просто да гледате любимите си филми, сериали или да следите социалните си мрежи на ето такъв екран, силно ви препоръчвам Samsung S10 Ultra. Наистина невероятен таблет, който заслужава вашето внимание. А с него слагаме край и на моите 6 продукта, които за мен са топ офертите от великденските предложения на Viva.com. И ми кажете, кой от тези 6 продукта, които ви показах сега, най-много бихте искали да получите. Аз лично, може би най-много искам да ревюирам iPhone 16e, но от всички продукти най-много, може би искам да имам Huawei Ultimate Watch, просто за да разбера толкова ли е добър наистина. Аз съм Алекс и се надявам това малко по-различно, но наистина от сърце видео да ви е харесало и да ви е било полезно. Благодаря изключително много на Viva.com, че ми предоставиха възможността да ви представя тези 6 различни продукта и се надявам долу в коментарите вие да ми напишете кои са 6-те, които вие бихте избрали от техните великденски оферти. Сега ви желая весели празници, много сладки и готини козунаци и до следващото видео. Хайде! Супер много неща ще бъдат намалени, но може би това вече го предусещахте. Чакай сега и едно такова по-не толкова хайпнато, да не съм се едно великденския заегбат. Ти направо това е тъчскрин, братле. Фокуса е където сложиш пръста. Тъчскрин, брато. Не, дай на ново, аз малко съм на тук. Дали наистина има нещо, което да ми грабне окото и което искам да представя именно на вас? Добре, това е тъпо. 6 продукта, не 5, пале тъпо. Започваме ударно или по-скоро феноменално. Но, братле. А за финал... не, на ново. Да, че нещо раздразних мечок. За да може да мултитаскваме и да гейминг. Италиански ресторанта, подходящи за домашни цинци, с места на открити наблизо. Един от най-бюджетните, които успях да избера в моят топ 5, който всъщност е топ 6. Мяу. И за финал, като потребител на таблет няма как да не подмина... Глупости, да не подмина. Така, добре ли? И ми кажете коя от... Добре.